И сега за мен е удоволствие да поканя тук моите колеги-сценаристите Филип Сталев и Драгомир Петров. Добър вечер. Добър вечер. Добре заварили. Според мен няма никакъв смисъл да го правим това жълта гостя. Защо мислите така? Ами защото какво значение има това? Жълта гостя и като това написали, това написали. Само тук ме дразните. Не мисля така. Според мен, не мислите? Според мен вие по-скоро сте обезпокоен от някои материали, които се срещат в жълтата преса. Аз не я чета. Вие сте тия, които я четете напоследък. За съжаление, вие сте обект на тази жълта преса, на тази жълта гостя. Не искам само за мен да говорите тук, нали разбирате? Това е една неизбежна искам традиция, да научам, тъй като вие присъствате твърде често там. Ма спрете да говорите за мен. И ми ще се наложи още малко да го направим. Ма не искам да говорите за мен. Съвсем мъничко. Добре, понеже знам какво иска да каже, няма да говорим за теб, ще говорим за колегите. Може и за колегите, но в крайна сметка и за вас. Не. Но за колегите. Може. Но и за добре вас. Не. Добре, за вие по някакъв начин сте свързан с колегите. Не? Добре, да чуем какво ще кажете сега. И нека да видим първият материал. Така какъв е той? Жълта гостенка. Ето вижте, Слави глобява музикант заради наднормено тегло. И трябва да се цитира да този... Не, да не поглеждам към Иван, вижте, нали? Вижте сега този епохален материал. Не дейте! Слушайте сега за какво става въпрос. Слави Трифонов не си поплюва, ама хич. Нали? Китаристът Иван Стоянов... Ето, знаех си. Е бил глобен заради нежеланието си да води здравословен начин на живот. Ужас. И да свали част от излишните си килограми. Вижте какво става сега тук. Кво? Дългия определено е решил да направи всички от екипа на си германци. На кого вика Дългия, бе? Нямам представа. Не са ви виждали гол, така че най-вероятно... Иван Стоянов в момента... Иван Стоянов в момента е ударил 130 кг. Колко си, бе? 79 след като Слава Маглови ослабна с 40 кг. Благодаря ви, господин Трифонов, че ме глобихте и се взех в ръце. И ето вижте да завършим този материал, в който се казва: случвало се даже да ходи в студиото на Слави, Иван, сутрин с 4 банички в ръка и литър буза. Откъде ли ги е взел? Разбира се, от баничарницата. От баничарницата на Цветан Недялков. Кажи бе, кажи, колко кила си сега? В момента ли? Да. След като ослабнах или... След като ослабнах. Да. Нямам, наистина нямам 140 кг. Вися, като се кача на кантара, го превъртам вкъщи. Не знам доколко мери. Около... Най-интересното обаче е, вижте как завършва материала. Как? Това, че влизал с баничките и с бозата, вдигало кръвното на Слави и той започвал да крещи като луд. Издават хора от екипа му. Кой? Кой е издал, бе? Някой е издал. Аз затова ослабнах, както виждаш. От нерви? От крещението. Бре, какъв е смисъл да четете тия глупости по телевизията? Аз не мога да разбера. Ами именно за да се види, че са глупости. Обаче някои неща мен лично ме карат и да се съмнявам малко да ви кажа. Защо? Защото ето вижте кой е следващия материал. Кой? Бивша любовница на Слави Трифонов го изнудва с порно клип. И вижте коя е тази ваша бивша любовница. Красива, но не толкова известна манекенка. Подобно на всички златотърсачки искала да изкара пари по лесния начин и заснела пикантно еротично филмче преди време. С кого? С вас. Значи, господин Трифонов, само едно се моля. Какво? Ако това е вярно, да не е в стилистиката на Море Сокол, защото около кървища не ми се иска да гледам. Аз също искам да задам един такъв драго въпрос. Може ти да не ми задаваш въпроси. Не. Да ми кажете къде е сниман този порно клип, защото очевидно в банята не е. Не, в банята не е, със сигурност. По темата за килограмите, искам да покажа и на тебе, и на зрителите. Ето, пази Боже, операционна маса не може да издържи Фидосова. Тук вече сигурно има логика. Значи в информацията пише, че операционната маса можела да издържи до 150 кг, да? А Фидосова тежал рекордните 192. Това не е верно. И още? Аз не недоумявам защо госпожа Фидосова не реагира на подобни простоти. Що не ги спрат? Ма тя с властта, която има, и с тия килограми може да смачка жълтата преса. Аз съм учуден, че още има за нея някаква информация. С другото, това е факт. Политиците не реагират по никакъв начин на тези писания, които очевидно са замесени и те. Ама те рядко са замесени. Аз съм чул нещо да е написано в жълтата преса. И то забележете, че се пише за хора, които все пак не са съвсем на върха на пирамидата. За Бойко Борисов нищо няма да прочетеш, за Цветан Цветанов. Така е.
Но за сметка на това могат да се срещнат много интересни неща за някои други популярни личности, които, за съжаление, може би разкриват едно печално така явление в българския обществен, културен, политически, шоу-бизнес живот. Аз съм притеснен много и ще видите защо. Нека да видим следващия материал. Секс-символът Калин Врачански е импотентен. Разкри бившата му любовница. Това е съобщено в скандално нет. И забележете какво става тук обаче. Кво? Следващия материал. Митю Крика бил импотентен. Това е разкрито от Клюки БГ. Продължаваме да градираме. Следващия материал. Роби Уилямс заяви, че е импотентен. И това е импотентен? Да, това е публикувано в забележителния сайт в интернет MyRuse.net. Не знам дали става въпрос за град Рус. И разбира се, ако Роби Уилямс все пак е заявил, вижте, Кулеков станал импотентен заради радиацията в Япония. Извиняйте, ама Кулеков явно е заразно импотентен, защото аз искам да покажа едно заглавие. Ето, Слави се тъпче със сладкиши за полова мощ. Еми, то не се снимат лесно по-рукливо. Но това, че Кулеков е импотентен, мен ме потреси по пица. Да. Само, е много само искам да отбележа, но, че... Вижте, тия глупости, аз продължавам да не мога да... Вижте, обаче, аз, при, някой, при някой, да речем, за вдигане на самолета, съвременната медицина измислила много неща. Но трябва да тук... покажи какви скандални случаи има обаче, за които вече и медицината не може ето, да помогне. И медицината не може да помогне. Ето, вижте, Мариус Куркински се скупил. Как се скупил? Скупил се. Сам. Сам. Резнал си. Не, не ми обясняй какво означава скупил. Кастрирал, айде, така да кажа. Добре, защо ги четете тия глупости? Аз продължавам. Именно, да именно за да ви покажем с какви безумия се занимава преста. И вижте, ако мъжете имат някакви проблеми в България, популярните мъже, да. Основно импотентност, както се разбира, не по-малък е проблема и на жените, само че в обратната посока. Нека да видим следващия материал. Никол Станкулова е нимфоманка. Коя та е? Ми, това е една манекенка, много популярна, която вие не познавате. Не я познавам. А, това е тази, с нея снимахме порно клип. Тя ли е? Да. Не, там пише, че е неизвестна. Ама ето, тя е неизвестна. Тя не, аз не я знам. Да. Аз не я познавам. Обаче, вижте, Никол Станкулова е нимфоманка. Продължаваме. И тя за това снимахме порно клип. Да, и вижте следващия обаче. Кое? Преслава, две точки. Да, нимфоманка съм. Тя си признава имаме... вече. Тя като Роби Уилямс, който значи, си беше признал. Преслава си признава. Да. Но мен лично най-много ме шокира следващото заглавие. Нека да го видим. Макс Светлина от Варна е нимфоманка. Сига, бе! Ето ме разби! Това е публикувано... Макс Светлина? Да. Не искам дума да се чуя против нея. Представете ли си какво прави с кълбочка? Мали! Аз по темата за нимфоманията и аз искам да покажа едно заглавие. Да. То вижте, Софи Маринова, искам да ме изплющи някой як мажага. Да ме изплющи? Да. Да. Вижте, колко сега, ме между другото, представи си как Софи Маринова отиде при някой як мъжага и каза, имаш нещо да против да ме изплющиш. Да. Да. Това е предложение за секс. Искаш да ме изплющиш. Знам и кой може да е това як мъжага. Кой? Ето вижте следващото заглавие. Деян Донков изнасилвал много хубаво. Изнасилвал много хубаво. Няма жена в България, която да не изнасилва. Изнасилвал много хубаво. Много хубаво. Това ли е нормална работа, бе? Как ще изнасилваш хубаво? Значи това като го четеш, ти се поиска. Ти като изнасилваш, нищо не става от тебе, трябва да ти кажа. Много си задръстен изнасилвач. Това Деян Донков да те изнасили. Деян Донков да те изнасили, това ми е мечтата, бе. Аз като се сета за изнасилване, Деян Донков ми излиза в съзнанието веднага. Да дойде да ме изплющи на сила. Ама хубаво. Ама хубаво да ме изплющи. Як мъжага. Да дойде да ме изплющи Деян Донков. Да ме плющи и да ме изнасилва едновременно. Не, това наистина е много интересен термин. Да изнасилва хубаво. Не, ми не знам какво да го. Как, аз знам как да го обясня. Не знам дали усмивайки го някой. Има хора, които вярват на тия простоти. Да. Но нека да продължим натам. Значи, защото... дай продължим натам. Ами защото в българската жълта преса и жълти сайтове основното е така нещо, което да шокира веднага. Да. Интересното е, че и сериозни издания се подвеждат по това. Не, ето, то вече няма сериозни издания. Ето, вижте в 24 часа. О, 24 часа да е много сериозно издание. Претендира да бъде не, сериозен 24 вестник. 24 часа е много сериозно издание. Ето, вижте в онлайн версията си какво е публикувал той преди време. Истерия ще ми гръмне силиконът. И в материала става въпрос как милиони българки, които имат силикон. Чапа милиони да, българки имат се, да, силикон. Се притесняват от това да не им гръмне силикона, защото във Франция се появили такива силикони, които гърмяли. Как гърмат? И гръмват, бум, и се пръсват, и гръмват. Като динамит. Като бомба. Сиди, прах. Седиш си и ти гръмва силикон. И веднага това води обаче, да, кажи, да. Драго. Идва и Коледа. Коледа, да. Но, те гръмват по Коледа, така? Да, но веднага следва верижна реакция. Така. И вижте какво става в жълтата преса и жълтите сайтове. Анелия, гърдите ми не са гърмели.
Не се гърмели гърдите. Значи до тук жълтата преса балансира нещата и да. Успокоява, и няма да гръмне. Успокоят. Значи мога да гръмне, но няма да гръмне. Да, но успокоението продължава и с една по-авторитетна дама. Бре, аз искат има силикон фонар, там може ли да му гръмне? Може, силикона гърми навсякъде. Навсякъде гърми. Силикон, видиш ли, пази се на отклече, стой. Азис му е на фитила. Така е. Но, вижте какво става. Авторитетните опровержения продължават. Нели Рангелова, силикона не ми е гръмнал, но 101 годишната ми баба умря. Нали? Тук вече нали, става тъжно. Тъжно. Но не е ясно дали е имала силикон. Но не е изгърмял. 101 годишната баба дали е имала силикон? Ми, ако е гръмнал, той е 101 години гръмнали силикона. Престани, че почваме в лош хумор да влизаме. И тък му човек си казва, няма страшно, нали? 24 часа ме лъжат, няма да ми гръмне силикона и гледайте какво става по-натам. Къде? Цицата на Малина изгърмя. В Клюки БГ пише гръмнала и цицата. Можете, зрихте цицата гръмнала. Горката Малина, между другото. Ужасно. И цена цица гръмнала. Да, и гръмнала. Сега цена цица ли е сам? Едната е спихната, другата. Едната е гръмнала. Да. Ужас! Влизам в такива... И човек се шокира още повече, защото, вижте, продължават такива явления да има. Гръмна силикона на Божана Филипова. Това е синоптичката Божана. И на нея е гръмнала. Една синоптичка има, Божана. А значи времето за това, да. Влуши се ми, то като гръмне. Когато гръм удари, как ехото заглъхва. Аз искам да обърна внимание на... Мискова, покани ли сте някой на гости? Да. Да. Добре, преди да обърнеш внимание, кого сте поканили на гости? Ами поканили сме една много атрактивна, така призната на широката аудитория общественост дама, за която жълтата преса не престава постоянно да бълва. Простотия след простотия, неверни неща. Поканете, наш гост е Емануела. Представяме ви Емануела. Добър вечер. Често си обект на, как да кажа, на подобни писания в жълтата преса. Защо се съгласи да гостуваш при нас? Ами защото мисля, че все пак трябва да кажем на хората, кое е вярно и кое не. Правилно. Ще пишат много глупости, които примерно мене са ме изнервили, както и мои близки. Натъжава ли? Еми да, не мога. Значи имаше в един брой, даже не в един, ми в няколко, че съм била проститутка, че мъжа ми се казвал Жоро, че ме свали от пилона, разни някакви такива неща. Между другото, какво прави Жоро? Ми не го познавам той. Господин Трифонов, в жълтата преса има много такива глупости изписани за нашата гостенка. Аз искам да ни кажа... Да ни каже тя лично... Пишеше за Софи Маринова, че искал да изплющи някакъв мъж. Значи за мен и за Слави... Як мъж, як мъж. За мен и за Слави пишеше в едно такова подобно издание. Какво по-точно? Ами Емануела и Слави Трифонов още се плющят. Ако не знаеш да ти кажа... Значи, ние не просто правим секс. Ние даже сме започнали да се плющим и продължаваме да се плющим. А той има склон. Ние се плющим и ако се плющим. Това нашето не е плющене като на хората, бе. Ние се плющим зверски. Ако искаш да те плющи, това е човек, ако искаш да те изнасили Деян Донков. Деян Донков, да. Много хубаво изнасилва. Деян Донков много хубаво изнасилва. А мен ми си... Така е. Не, бе, аз си спомням, когато започвам. Много хубаво изнасилва не беше. Ужасна простотия. Какво? Иска ми се нашата гостенка да коментира едно нещо, на което попаднахме ние в тези жълти парцали. Ето вижте, Емануела, Слави, уважаеми зрители, ето вижте какво пише тук. Малко ми разпаднаха папчиците. Ето вижте, покажете. Ето вижте, покажете. Какво пише? Ами ето тук пише, Емануела се пусна на Жан-Клод Ван Дам. Кога бе? И над заглавието интересно, обаче певицата исках да го хвана за оная работа. Аха! Жан-Клод. Наистина ли бе? Ужас, а поне ти представя си, след като името му е толкова дълго Жан-Клод Ван Дам, там за какво става въпрос? Не, няма такова нещо. Малкият Жан-Клод Ван Дам. А единственото, което Жан-Клод ми каза, ние се засекахме една сутрин. Къде па сутрин Жан-Клод Ван Дам? Заведение. Какво? Понеже той много обича нашите... Че не мога да разгранича истина от лъжа. Жан-Клод Ван Дам в заведение. А, да. В чалга заведение. Да. Е, ти не ходиш по джаз клубове? Ходя. Кога бе? Ходя. И какво стана, като се засякате в джаз клуба с Жан-Клод? Ами нищо, аз се снимах с него и това беше, ядахме супа и така. Нищо друго. Просто той каза, че съм красива и нищо повече.
но определено не си искала да го питаш по най-рано. Но не съм искала да го хвана, нито съм го нападнала. Виж, кой искам да те питам. Жан-Клод Ван Дам, добре ли плющи? Ей, това е което интересува. О, не знам, не сигурно. Има и нещо друго скандално за теб напоследък, което се появи. Емануела хвана Денис в крачка с две. Кой е Денис? Ма как може да му преписват само две? Еми, Денис ще ни каже Емануела. Кой е Денис Рижов ли? По-интересно. Не, Денис е моя бивш приятел. Че не мога да ви фана с пътиите аз на вас. Кажи истината, кое е сега? Ми, за кое? Вижте, самите жертви на жълтата преса се объркваме. Не, ние се объркваме самите, не знаем какво става. За Денис или за сватбата? За Денис, какво става? Денис е бивши приятел, който го хванала с две. Ама не съм го хващала с две, глупости, няма такова нещо. Чакайте сега малко, да не го изкарваме. Ми не съм го хващала с две. С повече можем, с две. Добре, кажи истината, кое си. Шегувам се, не, няма такова нещо, глупости, абсолютно. Да, пишат постоянно такива неща. Добре, защо жълтата преса, извинявайте, господин Трифонов, защо пише, че си напълняла? Ето тук чалгата напълняла. Добре, ма това са неща, които си виждат. Останала съм 100 килограма. Не, не си напълняла. Ти си, откак те познавам, си все такива килограми. Между другото, неща, които са видими. Не знам, пишат постоянно глупости, много... Кое нещо най-много те, така да се кажете, притеснявало или травмирало или депресирало, така да се каже? Ами това, което най-много ме обиждало, че са ми преписвали, че съм проститутка, даже и цена са ми слагали. Която, каква? Да ти кажа честно, ми е много по-евтина от хонорара. Поне да бяха го надвишилите. Да, което е много така обидно, защото моето семейство много добре ме познават. Моите близки също много добре ме познават и аз не съм била никога финансово лишена, за да ми се налагат такива неща. А какво се случва с твоите колежки? По принципи за тях пише много. Те не са ли по, как да кажа, смели и да търсят правата си, да съдат жълтата преса? Защото... В крайна сметка, само с едно предаване, тук една птица пролет не прави това, което правя аз и моите колеги, но защо не ги съдите? Ето аз ги съдих и ги осъдих. Всички, които съдих, ги осъдих. И то някои много пари. Ами това не е много време, нерви, пари. Ими тя няма лесна битка, бе, мила. Лесна битка няма. И аз така си задах този въпрос, като има предвид, че когато аз започвам да ги съда, те бяха скрити. По-голямата част от тях издаваха на бракувана хартия, още самите печатни комбинати не издаваха, че печатат такива вестници, те криеха това нещо. Беше много трудно да ги откриеш. Нямаха редакции. Нямаха редакции. Сега имат редакции. Повечето хора не се срамуват да се заяват. Хора, които излизат напред и говорят за себе си, като Недялко Недялков, като Мартин Радославов, като Кристина Патрашкова. Това са хора, които... Те дори излизат... парадират с това? Парадират ми вестници, които парадират, че са собственост на големи политици и така нататък. Така че те са ясни кои са. Преди не беше ясно. Да, да, да. Ами аз съм се замислила много пъти върху това. Само, защо не ги съдиш? Заведи дело и защо въобще вие не завеждате дела срещу тях? Единственият начин е да ги съдите. Сега като обясняваме такива неща, дали ще намалим жълтата преса, едва ли? Не, със няма да ги намалим, напротив. Не, разбира се. Според мен още утре ще има някакви измишлетени бълвания на разни простоти. Обаче пък от друга страна, виж колко интересно. Избираме между лошо и по-малко лошо. От друга страна пък да си мълчиш не е добре. Ами защото не е добре, да, опадаме. Аз се сърдя, се дразна на моите колеги, че много често използват моето име, но имам предвид в такива жълти. И то не за друго, защото има много други, които също са обект на това нещо. На мен не ми пука от това нещо, но... Знаеш ли кое на мен ми прави впечатление? Че хората се влияят от тези вестници. Те вярват на статиите и си казват, аха, ама може да има нещо вярно тук. Как да повярваш на статията Диан Донков изнасилвал хубаво? Да повярваш на това? Ами те не, или че силикона е гръмнал. Или в единия вестник пише, и за мен е писал не един път, че съм импотентен, другия вестник пише, че имам незаконно дете от тези, като за една седмица оправих и па и дете си родих. Въобще... Ти много бързо ги свършваш, тя. И какво да правя? Но и друго, че с... Не, лъжите са много, но въпросът е, че като ги казваме, в момента поне се опитваме да огласяваме цялата работа. Иначе цялата преса пожълтя. Всичко е жълто. Да, и вестник 24 часа и труд и стандарт. Да, лошо, че и сериозните вестници пишат глупости. Да, това означава, че са жълти. Таблоиди. Да. Сериозните вестници по принцип не си позволяват да публикуват непроверена информация. Да публикуваш, че силикона гърми, трябва си олигофрен. Да, това е нелепо, да. Наистина. Това са глупости. Въобще, освен че плашиш много хора, другото, нали, да не даваш реална информация. Знам. Как може да гръмне силикона? А що се гледаш? Защото аз... Твоя гръмнал ли е? Ти чуваш ли някакво цъкане в помещението? Нещо не има. Бомби има ли някакви? Не. Не смятам, че силикона може да ми гръмне, но определено мисля, че трябва да спръдбате. Не, смяташ ти. Въпросът е реалността каква е. Въпросът е обективността каква е. И въпросът е най-страшен, че в България цялата преса вече е жълта. Така е.
Точно така. Което е много грозно, защото и странното е, че те не, сериозните вестници не пишат, които вече казахме, че ги няма, не пишат нещо, примерно, до някакви хубави неща, които са се случили, не гледат, примерно, на нещо музиката позитивно, или... Положително, или да, или нещо, нещо положително и позитивно, и какво си направил, и, и така нататък, и така нататък, и какви постижения, примерно, имаш. Ами казва, ох, чакай сега тук да напишеме, примерно, за Слави, или за Еммануел, или за Гъмзата, или за който да било, че силикона му гръмнал, че изнасилва хубаво, да, и разни такива неща, което е много, всичко е много покварено. Защо не се пишат неща, които си направил? Трябва да ги съдите. Еми, аз мисля така, ама трябва да питаме продуцента ми. И той ще каже същото. Аз много пъти съм интервюирал Еммануела в нашото студио. Тя е участвала и при други наши проекти, но така притеснена не съм я виждал. Беше притеснена и то видим. Да, защо тя е обикновено освободена, винаги е готова да се забавлява, да направи шоу. Тя е добър шоумен. Ами защото е принудена да говори за неща, които са несвойствени. Мисля, тя не говори за кариерата си, за това какви и, песни обича, прави. Когато е общувала с нас по такава шоу причина, тя винаги е била много освободена и тя е наистина добър шоумен. А в случая беше много притеснена. Дали уважаемите зрители... Няма човек, за който като се говорят някакви глупости, той да се чувства комфортно. Добре, дали уважаемите зрители всъщност съзнават, че това е една много трудна част на нейната професия, както от моята, и ние приемаме, и тя я приема. Но понякога тези, как да кажа, лъжи, тези хули прекаляват и човек се чувства наистина доста потиснат и в крайна сметка няма възможност за противодействие. Как мислите, дали тя наистина ще тръгне да съди някакво? Това би било най-разумното нещо, което би според мен е малко вероятно. Тя няма малко вероятно. Ние се занимава с това нещо. Както и на останалите. А машината се върти. Колко напишете... човека канихте, както правим жълтата гостинка да ни гостуват? Ние правим всяка седмица, че кое това пет или или шест? Пето издание. Добре, да приемем. Пет-шест издание. Колко човека канихте и колко съгласиха да дойдат и колко отказаха? Много хора. Голяма част от хората се притесняват и отказват. Притесняват да излязат. Как го обясняват? Въпреки това, факта, че за тях се пишат ужасни мисли. За тях се пишат лъжи и измами. И те имат правото, възможността при нас да излезнат и да кажат това е лъжа. Притесняват се, от това, притесняват се от това, като дойдат да кажат нещо, че другия ден ще напишат още нещо за тях. Нали, като си крутуват, може и да не пишат за тях. Крутуват си срещу Да, но чакай, пример, драго, срещу кое да си крутуват? Срещу кое да си крутуваме? Ама, срещу явната лъжа и обида. Ние не си крутуваме. Не, бе, говоря за тях, аз си крутувам. Но ами, трудно, ми е да вляза в, трудно ми е да вляза в главите на всеки един от тях, но давам ти за пример, миналата седмица четах в пак един такъв вестник. Между другото ми е много неприятно, че една скоба да направя, че ви принуждавам на базата на тази рубрика да четете цялата тази балвоч. Защото като кажеш, четох, да, иначе ние не сме обръщали внимание на това, но така сега е. От 6 седмици ги четем. Почнах да ги чета. И четах по повод гостуването на Вики Терзийска. Да. Когато в предаването бяхме си направили шеговит анализ с песента Памуковите облаци. Да. А вие двете, да, за какво са пеят, дали би да са две жени. И четах цяла статия как Вики Терзийска е лесбийка. Наистина ли? Да. Да. А това беше видима шега тогава? Видима шега. Разбираема според мен за всеки, който е съкъла си. Тоест, вие сте направили мръсно. Ами така излезе. Ами, така излезе, да. То всъщност, каквото и да направиш, правиш мръсно. Така излезе. Добре, аз... извода ви за тая вечер? Еми, аз днеска попаднах на една мисъл на Аристотел, която е много популярна и я бях позабравил, но тя ме натъжи в интерес на истината. Той казва, предпочитам невъзможното, което ми звучи убедително, пред възможното, което звучи недостоверно. Аз... За съжаление, жълтата преса използва този механизъм в човешкото мислене. Аз извода отново искам да си го илюстрирам. Аз имам малко дете вкъщи и този вестник знам какво да го правя. Какво? Сега ще ти покажа къде е мое място. Ето, уважаеми си ли мириш? Представя ги, дорогие Петров и Филип Стане.